не мога да пусне водата. Съобщението за происшествието е получено в оперативния център на регионалната дирекция в 7 часа и 45 минути. Съгласно него има пожар под покривното пространство, гори покривната конструкция на хотел Орбита. Към момента можем да кажем, че пожарът е ограничен само в едното от крилата и се извършва до изгасяване. На мястото веднага са изпратени след пристигане на съобщението два екипа, след което след тях още два и автомеханична стълба за гасене на хора. По време на възникване на пожара в хотела не е имало, няма застрашение. Има ли пожар?